Привет от мен, Асен. Ето го и село Осиково. Като гнездо на орел сред скалите. Причината от половин век настана единствената връзка на 500 човека със света е 13 км разбит черен път. Въпреки че нямаха разрешение, над 200 души протестираха при засилено полицейско присъствие. Хората извървяха 4 км по шосето. Ами в момента нямаме разрешение да проведем тази стачка и защото държавата нарушава нашите права, ние ще нарушим за правата на държавата. Това е главното причина. Да не се заблуждава никой, че има демокрация в България. Не могат да ни налагат забрана. Аз съм активен. Аз при вас цяло да дадам категорично така. Колко общината винаги ще блокираме третия път. Що така не пуснат пари да има за цялото пари? За 13 км път ще бъдем в общината, ще блокираме цялата община. Ако някой се разболее и има спешен случай, движиме го с лични коли, които също едва се движат и леките коли се движат 2 часа и половина, 3. Ние искаме бъдеще, аз имам 3 деца, искам моите деца да живеят в Осиково. Образуваха се километрични опашки от автомобили и тирове, но шофьорите подкрепиха напълно осиковци. Ако трябва да си тиши чака нея, никакъв проблем. Солидарен за всички хора. Браво, постъпват. Само така. Осиковци са категорични, че няма да спрат протестите си, докато не получат писмени гаранции от държавата, че проектът за пътя им ще получи финансиране. Ние това трябваше да вземеш една камера. И то това е камера. Не, каква? Камерата не си. Привет от мен, Асен. До победата. Голяма битка, голяма победа. Малка битка, малка победа. Искаме път! Голяма битка, голяма победа. Връщаме се отново у нас заради пътищата или по-скоро заради липсата им хората предприемат все по-крайни мерки. С жива верига жителите на село Осиково блокираха за час пътя Девин Пловдив. Единствената връзка на 500-те души там със света представлява 13 км по разбит черен път. В протестна декларация осиковци обявиха, че от половин век държавата извършва геноцид над тях. За това От 10 ще блокираме пътя за 5 часа и 10 минути. Ако до тогава пък няма на финансиране, ще затворим главния път за 51 часа. Като символ, че държавата 51 година не може да направи пътя. За част от проблемите им, проистичащи от липсата на нормален път. Принудени след 21 век да си месиме хляб, може да си представим, ние се връщаме
векове назад. И бърза помощ е затруднена. Налага се по път, като караме родилки да ги разраждаме по пътищата. И има инвеститори, които искат да отворят работни места на селото, цех за преработване на ягоди, на малини, но с този път никой не иска. Протестиращите изляха всичките си емоции срещу единствения политик, дошъл на блокадата, депутата от ГЕРБ Николай Мелемов. Той обаче не се ангажира да им даде писмена гаранция на обещанието си, че проекта за пътя им ще бъде разгледан през април месец. Затова осийковци се заканиха, че в петък отново ще бъдат тук, като този път ще ли да доведат на блокадата и многобройните си стада от овце.